един, ма не разбрах, умря ли, не умря ли. Пред мен има един, да знаете, крие се. Вратичката ли е? Къде е? Некои злоби. Добре. Само оръжието ли показваме вече, а? Еми, не я видях. Там. Сори, брат.
тогава не дебнах, защото дебнах две места и така ми дойде. Ти ме дебне оттам и ти ме дебне оттам. Нагъл. Да е сигурен, че е умрял.